През последните няколко десетилетия никое правителство не се осмели да осигури средства за построяването на нови затвори. Парите за ремонт също не са достатъчно, а сегашният вид на всички места за лишаване от свобода в България са на дъното на класацията сред страните членки на Европа. От години правозащитните организации упрекват за проблема, но резултат няма. Строителството на нов затвор е една тема, която в общественото пространство се дискутира от поне десетилетия. Факт е, че след промените в страната ни, пък и доста време преди това в интерес на истината, затвор не е строен. Имаме частични постижения по отношение на пускане в експлоатация на нови затворни.